Здравейте! Вие гледате специализираното предаване за хора с увреден слух – Светът на жестовете. Днес ще ви запознаем с новостите в медицината, с които милиардерът Илон Мъск шокира обществеността през последните дни с имплантирането на чип в главата на пациент. Ще ви отведем и на една дипломна защита, за да ви покажем как многообразието на жестовият език се използва в изкуството. Гледайте ни! Започваме! Само преди дни милиардерът Илон Мъск съобщи, че мозъчен чип, произведен от неговата компания, е имплантиран за първи път в пациент с двигателни затруднения. Пациентът се чувства добре и се възстановява, като у него се наблюдават и обещаващи нервни импулси. Компанията за мозъчни импланти на Мъск получи одобрение да тества чип върху хора през май миналата година. Целта е да се свърже мозъкът с компютър, като по този начин се въздейства върху сложни неврологични състояния. Ако резултатите са добри, чиповете значително ще улеснят лечението на състояния като затлъстяване, аутизъм, депресия, шизофрения и други. Илон Мъск е северноамерикански инженер, изобретател, бизнес-магнат, инвеститор и милиардер. Той от години се занимава с научни изследвания с цел подобряване и усъвършенстване на живота на Земята и в космоса. Илон Мъск разработва първата частно финансирана ракета с течно гориво, която извежда сателит в орбита. Към края на 2020 година Мъск постига още по-големи успехи, като изстрелва 4 астронавти с ракетата-носител Falcon 9 и апарата Crew Dragon на 15 ноември 2020 година. Посещаваме един от големите университети в столицата – Нов български университет. В него се обучават десетки студенти от цялата страна. От дълги години в университета учат и студенти с увреден слух, на които са осигурени всякакви условия, така че учебният процес да върви без затруднения. Днес присъстваме на дипломната защита на един от студентите с слухов дефицит – а именно Русица Караджова от департамент театър. Тя завършва своята магистърска степен в специалност режисура и днес представя своя дипломен проект пред публика. Избира Шекспировият герой Хамлет и монолога му «Да бъдеш или да не бъдеш». Русица прави сравнително проучване на визуалният жестов език между няколко държави в Европа. Бъдеш или не? Жив или мъртъв? Той е въпросът. Дали е достойно да понасяш стрелите? На свирепата съдба? Или обнажил меч да се опълчиш? Срещу море от мъки в тази битка и да зачеркнеш всички. Смърт. Заспиваш.
Роси я познавам като студент от вече много години. Бяха бакалавър, после магистър. След като завърши бакалавърска степен, тя участва в едно представление. Всъщност аз благодарение на мен се срещам два пъти с режисьора Деси Шпатова. Първият път беше в един спектакъл Промяната по текстове на Бергман или Фулман. И това е една много... много дълбока тема, защото един от емблематичните филми на Бергман е свързан с една актриса, която се отказва да говори и млъква. И всъщност присъствието на Роси в този спектакъл донесе изключителен заряд, втори план, трети план и така нататък на тази тема Бергманова. Нейното излъчване беше... Много силно, тогава стоеше много драматично и сериозно, а в другия спектакъл се оказа, че тя е един абсолютен комедиант, много жизнена, много пъргава, много смешна, много интересна, много красива, много подвижна, музикална, просто абсолютно комплексен талант. Мисля, че освен актьор, тя е и такъв човек, който е менеджер на собствената си съдба. Не оставя да зависи от ситуацията, която ситуацията с нищо не помага на тези хора. Тя не помага и на останалите особено много. Общото трудно е за всеки артист. И за първи път срещнах Роси 19-та година, началото на 19-та година, когато съвместно работихме по един международен проект, в който искахме да дадем достояние на текстова пиеса на глуха и чуваща публика едновременно. И съответно се срещнахме като актриси на сцената. Представлението се казваше «Граници», режисьор е Васил Спасов и имаше двама глухи актьори и двама чуващи. Обаче играехме една и съща роля. Аз женската, заедно с Роси и съответно мъжката беше Нури Яшаров и Тодор Янкулов. Говориш мой език? Вие, които започнахте тази война, вие, които убивате деца, вие, които започнахте тази война, в която умират хиляди невинни хора! Вие, когато започна да се разметат оръжие, всички наоколо страдат. Лъжа! Истина, вие ми нападнахте първи! Поредната лъжа! Аз имам опит в работата с глухи хора. Моята майка е преподавател на глухи деца в Търговище. И още от малка съм имала контакт с глухи деца и съм си играла с тях, общувала съм с тях и дори открих този език, колко е близък до театъра, още в детството си, когато си мечтах да стана актриса. Първоначално бях много притеснена. Вълнуващо е за мен, защото за пръв път представям пред публика дипломната си защита. Исках да покажа пред чуващите студенти, преподавателите и актьорите, чуващи и глухи, да видят какво представлява Хамлет, защото преводът на жестов език е много труден. Много бих искала да започнат да се случват и тук в България подобни спектакли на сцена, за да покажем, че чуващи и глухи можем да работим заедно. Време е глухите актьори да покажат, че могат да играят наравно с чуващите. Затова много се вълнувах, но сега вече съм спокойна, защото получих одобрението на публиката. Всички бяха впечатлени от видеоклипа, който показах. Това е една чудесна възможност за мен за едно начало и да направя план за новите си идеи.
Във времето, в което бях студентка, се притеснявах много, защото нямаше жестов превод, но това не ми пречеше. Защото преподавателите ми дадоха възможност да докажа, че мога да бъда актриса, да участвам и да работя заедно с чуващи студенти. Тогава доцент Снежина Петрова ми подаде ръката си, за да успея да науча какво представлява театъра. По онова време имаше още един глух студент, който учеше в университета с мен – Митко Якимов. С него заедно сме участвали в един спектакъл – двама бедни румънци, говорещи полски. Това беше първият спектакъл, в който участвахме заедно – глухи и чуващи. Така успях да събера много опит, също и международен такъв. Така започна всичко. Тук в Нов български университет е много лесна комуникацията, много лесно общуваме. Преподавателите ни обръщат внимание и мислят за нас глухите студенти, когато има нужда да научим нещо, което беше 6. Много се надявам това, което направих, да въздейства в бъдеще, за да се види и осъзнае, че трябва да има достъп до жестовият език, за да могат всички да го научат и да могат да общуват с новите студенти. Имаме опити с студенти в колички. Общо взето, опитваме се да дадем достъп на всеки, на този, който има качества за театър, да се обучи. Роси е много емоционална актриса, много детайлна, много желаеща нещата да се случат по най-перфектния начин, да няма грешки на сцената. Така, много добра актриса. Роси, предизвиквам те, тъй като аз съм била в ролята на режисьор с теб. Направили сме заедно форум театър за глухи хора, като аз бях режисьор. Сега те предизвиквам ти да бъдеш моя режисьор и да направим ново представление, в което участват чуващи и глухи хора едновременно, но ти да бъдеш режисьор. Това те предизвиквам да направиш. Аз, Роси, вярвам в теб, че ще събереш говорящи и глухи. В филм ли ще бъде, в спектакъл ли ще бъде, в проект ли. Всъщност ние разчитаме на теб, а ние ще помогнем с каквото може. Моята мечта е тук в България да има много театър. Не само стандартния театър, може също и куклен театър, има всякакви други възможности. Така ще се отворят много врати. Аз много се надявам и това е моята голяма мечта – да стана режисьор, да водя глухи и чуващи студенти и да им преподавам. Голяма моя мечта. Аз вярвам, че това ще се сбъдне. Няма да се предавам. Упорита съм и ще се боря до край. Благодарим ви, че бяхте с нас и днес. Очакваме вашите коментари и предложения на нашият имейл и на Facebook страницата ни. Така се разделяме. До следващата седмица.